Нови търкания в управляващата коалиция заради парите за пътните строители. Не бива да объркваме заради наранено его, да объркваме цялото устройство на държавата. Тук няма наранено его. Това е най-чистия вариант. Хартияните рецепти отиват в историята от 1 май. Лекари и пациенти не одобряват промяната. На фона на няколкото кризи български работодатели планират да назначават работници вместо да съкращават. Бизнесите на повече от компаниите се развиват положително. Въпрос е доколко те ще намерят кадрите, които търсят. Православните християни в България отбелязват Цветница. А католическият свят посрещна Великден. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Честит празник, това е централната емисия новини на Нова. Православният свят празнува Цветница. На този ден, според църквата, Христос влиза в Йерусалим, където е посрещнат с лаврови клонки и цветя. Патриарх Неофит определи войната в Украйна като ужасна трагедия и призова да се молим за мир. У нас това е денят с най-много именици, близо 359 000 души. А утре започва Страстната седмица. Всички хора да са здрави, да спре войната. Мир, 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 да ми. Това е най-важно. Повече за празника у нас и как католиците посрещнаха Великден след малко в новините. По време на Страстната седмица пред управляващите се очертават няколко трудни задачи. На първо място стои въпросът, ще бъдат ли отпуснати парите на пътните строители за вече извършените ремонти. Темата се превърна в спор за принципи и бъдещи политики в партиите от коалицията. Втората тема, по която се появи търкане, въпросът за позицията на България за членството на Северна Македония в Европейския съюз. Заговори се за заобикаляне на официалното вето на страната по този въпрос. И не на последно място. Остава въпросът за евакуацията на българските моряци от Донецк. Всичко по тези теми сега от репортерите на Нова. Първо към Анна Мария Конова и политическите страсти, които очакваме преди Великден. Слушаме те, Анна. Здравейте, по всичко личи, че парите за пътните строители ще бъдат гореща тема и през тази седмица. Правителството е решено да потърси начин, по който парите да стигнат възможно най-близо до фирмите. Както знаете, обаче тяхното предложение е да се изплати половината сума, останалите да разходи да се проверят в комисия, не срещна одобрение в Народното събрание. От своя страна от ИТН видяха внушения, че Министерството на регионално развитие не работи правилно. Затова те предлагат да се създадат комисии за всяко едно министерство, които да преглеждат разходите и отпусканите средства. Другата спорна тема е Северна Македония. Отново според Има такъв народ, министър-председателят Кирил Петков заобикаля заложеното в коалиционното споразумение. Ето и подробностите. От Има такъв народ обвързаха блокираните средства за пътните строители с казуса за БНБ. Те заложиха БНБ, а ако не стане в БНБ каквото искаме, ние ще блокираме другото. А нали разбирате първо колко е перверзно, неморално и отвратително това? Защото пътищата всички пътуваме по тях. Още в петък коалиционният партньор предложи специална комисия в Народното събрание да одобрява плащанията на всяко от министерствата. Предложението обаче не срещна одобрението на народните представители. Какво по-хубаво това? Тогава всички сме сигурни, че навсякъде всичко е точно. Искам борците за нулева толерантност срещу корупцията да видя как ще гласуват за това нещо. Заради наранено его да объркваме цялото устройство на държавата. Когато става за правомерни плащания на пенсии, на осигурителни вноски, има си механизми в държавата, но когато става въпрос за изплащане на суми за незаконни дейности, за незаконно строителство, тези плащания просто не трябва да продължат да се правят по този начин. Тук няма наранено его. Това е най-чистия вариант. От опозицията смятат, че подобно искане нарушава конституцията. Няма сила на света, която да накара мен, предполагам моите колеги също, да гласуваме подобно решение, с което Народното събрание по какъвто и да е начин да участва в договаряне, сключване на договори, прекратяване на договори, анексиране. Разбра се също в последната седмица, че всъщност няма никакъв правен проблем.
Договорите са законни. Кабинетът е готов да търси и други работещи решения и механизми, заяви още Елена Бориславова. Щеше да ни е много лесно, ако ние с лека ръка кажем и вземете ги тези пари. Нищо, че няма положен асфалт. И щяхме до година, следващата година, пак да броим 3000 дупки по пътища. По другата спорна тема – Северна Македония. Йорданов беше категоричен, че външният министър Теодора Генчовска следва официалната държавна политика, за разлика от министър-председателят, който се опитвал да я заобикаля. Проблема не е с съветниците. Истината е, че са се водили две паралелни външни политики. Една на външно министерство, която застъпва позицията в коалиционно споразумение, и друга, която други хора се опитват как това да бъде заобиколено, набутано в бъдещето, вдигнато ветото, след това по някакъв начин изпълнявано. И това от премиера Петков. Министър-председателят Кирил Петков вече неведнъж отрече подобни твърдения, а следващата седмица коалиционните партньори се събират на съвет. Темата със Северна Македония коментира и вице-президентът Илияна Йотова. Тя заяви, че България не може да даде зелена светлина за еврочленството на Скопие, докато страната не гарантира правата на българските граждани там. Поводът за изказването е разговор с българската общност в Охрид, която твърди, че е имало нередности при преброяването на българите там. Ана Мария Конова с тази информация. Благодарим. Руското външно министерство излезе с коментар за евакуацията от кораба Царевна в Мариупол. Москва заявява, че моряците ни са спасени от руските и донецките сили. Какво още казва Русия и какъв е отговорът на държавата ни? Информацията събра Глория Николова. Добър вечер! Здравейте! Докато очакваме моряците ни да се преберат на родна земя, външното министерство на Русия излезе с позиция. В нея говорителят на министерството Мария Захарова заявява, че България наказва тези, които са помогнали на моряците ни и поддържа украинците, които са изложили на риск живота и здравето им. Според Захарова, семействата и близките на спасеният екипаж трябва да бъдат благодарни на Русия и да питат управляващи ни защо политиката на страната ни в момента е такава. В отговор говорителят на правителството Лена Бориславова заяви за Нова, че позицията на Русия не почива на истински факти и информация. Сами можете да си отговорите, фалшива новина ли е, провокация ли е. Важното е, че правителството през цялото време подкрепяше спасителната операция, активно работеше за нейното провеждане. Липсата на информация в някои от близките на моряците, че заради тяхната собствена безопасност, заради това те да бъдат емоционално и психически стабилни в този изключително тежък момент, не цялата информация им е била предоставяна. Съответно, те няма как пък да им уведомят своите близки. Но правителството изключително активно работи. Отправихме въпроси по темата и към външното ни министерство. Оттам ни отговориха единствено, че евакуацията на моряците ни върви, цитирам, по план. Моряците ни трябва да се приберат в България в следващите дни. Информация на Глория Николова. Благодарим ти. Украинските войници в Мариупол отказаха да се предадат. Русия посочи прозорец, в който останалите защитници на града да сложат оръжие и да останат живи, но ултиматумът беше отхвърлен. Междувременно Русия засили ракетния обстрел в цяла Украина. Мощни взривове имаше край Киев, в центъра на Харков и няколко населени места в Донбас. Украинците в Мариупол продължават съпротивата. Това обявиха премиера на Украина и депутати, които казват, че държат връзка с войниците. Русия твърди, че Украина е забранила на защитниците да се предадат. Там се биели нацисти, екстремисти и стотици чуждестранни наемници. Ако продължават да оказват съпротива, всички ще бъдат унищожени. Превземането на града е важно за Русия. От една страна това ще е първия овладян голям град, откакто започна войната. Освен това, войските, които участват в боевете, ще могат да бъдат пренасочени към други части на фронта в Донбас. Третата причина е, че Мариупол стои на сухопътната връзка между Донбас и Крим, която руснаците искат да установят. Продължава и руския обстрел с ракети, бомби и артилерия срещу редица украински градове. Днес в центъра на Харков отново е имало мощни взривове. Убити са петима и ранени 13, казват от кметството в града. Колкото по-силни сме на бойното поле, толкова по-добър резултат ще постигнем в преговорите. Но колкото повече разрушения, като в Бородянка има, толкова по-малки са шансовете изобщо да има преговори. Междувременно стотиците камиони, които чакаха на опашка да напуснат Европейския съюз, не успяха да спазят крайния срок. 27-те страни забраниха на всички руски и беларуски камиони, които не носят лекарства, поща или нефтопродукти, да влизат на територията на Съюза. Крайният срок беше събота
и само на този пропускателен пункт в Полша се образува 80 км опашка. Забраната оставя неясноти, като какво ще се прави с камионите, които още са в Евросъюза. При въвеждането на изцяло електронните рецепти лечението на пациентите ще бъде в риск. Това твърдят от Българския лекарски съюз, подкрепени от пациентски организации. Те настояват хартиените рецепти да останат като алтернатива на дигиталните. Ивомира Пехливанова следи темата. От 1 май, влизайки в аптеката, ще казваме само ЕГН-то си и датата, на която ни е издадена рецептата. Екипите на спешна помощ и лекарите, правещи визитации, ще имат мобилно приложение за издаване на рецептите. Без възможност за хартиена рецепта, обаче при срив в системата, лечението на много пациенти може да се окаже затруднено, смятат от Българския лекарски съюз. А пациентски организации са притеснени, че заради скъпия софтуер, аптеки в малки населени места ще са принудени да затворят. От близо година изцяло електронни са рецептите за лекарства, заплащани от здравната каса. Христина вече има опит с тях заради сърдечно заболяване. Този ден, като бях в поликлиниката, изгасна тока, доктор Янкова трябваше да ми напише рецепта. Попитах я, може ли ръчно да ми направите, има ли... Нали, в такива моменти каза, не е възможно, само на компютъра трябва да чакат. Скоро всички рецепти ще станат дигитални. Назначаването на лечение не трябва да зависи от спиране на тока или интернета, смятат пациентски организации. Като най-голям проблем обаче посочват издаването на рецепта извън кабинета. Спешният лекар отива на един адрес, а той щял да има мобилно приложение. И ако този спешен лекар има затруднение с приложението, той рано или късно ще изпише лекарството, обаче ще загуби време за спасяване на живота на друг пациент. От Българския лекарски съюз също се обявиха против пълното премахване на хартиените рецепти, с мотив, че това нарушава правата на пациентите и възпрепятства работата на медиците. Фармацевтите обаче приветстват промените. Най-голямата полза е информацията, която се трупа за всеки един пациент, неговото здравно досие, изследвания, прегледи, отпусканията на лекарствата също и дали те съответстват на предписаните количества и... И всичко това подпомага по-нататък, оптимизира лечението, намалява грешките. Електронната рецепта води до прозрачност, смятат здравните власти. България на първо място по продажба на лекарства без рецепта. Една от идеите за тази реформа е да се намали този процент и ние да можем да закупуваме лекарство само след като са ни предписани от лекар. До 1 май ще бъде обсъдено и как да се процедира в частните случаи, когато издаването на електронна рецепта ще е невъзможно. На фона на финансовата криза, по-голямата част от компаниите у нас планират да не уволняват, а да увеличават персонала си. А каква е причината за това? Мариана Турманова следи процесите на пазара на труда. Добър вечер. Добър вечер. Резултатите от проучването на Българската конфедерация по заетостта показват, че 46% от фирмите планират да увеличат работниците си между април и септември тази година. Едва 6% прогнозират намаление на работната сила, а 33% ще запазят броя на работниците. Най-активно е търсенето в София. 78% от фирмите имат нужда от още хора. По сектори. Най-оптимистични са плановете за следващите 6 месеца. Имат работодателите от информационни технологии, производство и аутсорсинг. На този фон регистрираната безработица през март достигна рекордно ниски нива – 4,8%. Намалява и общия брой на безработните в бюрата по труда. Март месец тази година са близо 156 000, което е с 58 000 по-малко в сравнение с година по-рано. Остава обаче проблемът с недостига на подходящи кадри. Бизнесът има спешна нужда от 200 000 специалисти във всички сектори. Ивелин работи в производствена фирма, сектор, който плаши много от младите, въпреки че възнагражденията са добри. В момента не е чак толкова тежка. За щастие, ръководството на фирмата последните месеци и години инвестира в нови машини и технологии. Производственият сектор остава един от водещите в класацията за липса на специалисти. Младите хора започнаха да се учат не да работят, а да изкарват пари. Владимир Спасов не успява да намери работници, затова фирмата му е една от първите, които се включват в дуалното обучение на ученици. Може би около 10-12% от децата, които са преминали процеса на дуално обучение, остават на работа, но това е по-добре от нищо.
Работници се търсят в почти всички сектори, отчитат от Българската конфедерация по заетостта. Летния сезон наближава от една страна, от друга страна наблюдаваме, че бизнесите на повече от компаниите се развиват положително. Въпросът е доколко те ще намерят кадрите, които търсят. И причина за проблема не е само заплащането. Особено сред една част от младите хора, тенденцията е да се задържат в определена фирма за няколко месеца, след това да се преместят на друго място. Експертите предлагат варианти за справяне с недостига на служители. Да имаме бърза роботизация, да можем бързо да преквалифицираме свободното население, което искат да работят, да бъдат привлечени хора от чужбина, българи. Не на последно място, много важна точка, това е целенасочен внос на хора от трети страни. И работодателите се стремят към задържането на своите кадри, увеличение на възнаграждението, най-различни бонусни пакети. Специалистите смятат, че бежанците от Украйна може отчасти да помогнат за справяне с проблема с недостига на персонал, но със сигурност няма да го решат. За новините на Нова, Марияна Турманова. Отново сигнали за проблем с тол системата. Шофьор на ТИР се свърза с Нова и съобщи, че е глобен с 750 лева за неплатена тол такса. Мъжът смята, че глобата му е наложена неправомерно и се дължи на грешка в системата. От пътната агенция извършиха проверка по случая. Какво установи тя? Запрян Запрянов разказва. Илиян Карачоров превозва химикали в страната и в чужбина. При поредния му курс на контролно-пропускателен пункт Дунав мост възниква проблем. Отивам на кантара, минавам. Проверка на документи и се установява, че няма платена такса към БГТО. Останал изненадан, защото в тире му е монтирано бордово устройство с вграден GPS. Което отчита автоматично таксите на километрите. Тя се вижда и даже и на камерите, на снимките, които са виждат, се вижда. Захранването им е постоянно. Начислена му е глоба в размер на 750 лева. Плащат се и те пускат, иначе не ме пускат да мина. Глоба на същия пропускателен пункт получава и Сашо, международен превозвач от Македония. Имам и от банката извод, че съм заплатил. Служителката ми казваше, нямате платено. Снимала ве камера. От фирмата, в която работи Илиян, за последната една година са платили над 10 компенсаторни глоби. Почти няма камион в нашата фирма, който да не е пострадал по този начин. Оператора, който ни предлага услугата, единственото обяснение, което ни дава, че не е работи устройството в автомобила. От АПИ обясниха за Нова, че в случая на Илиян е извършена проверка. Тя установила, че бордовото устройство на превозното средство е било без захранване. И добавиха, че когато лед индикаторите на устройството насветят, шофьорът трябва да спре. Искаш, може да ти е такова, да ти е да натисна и тук се вижда. Собственикът на фирмата, в която работи Илиян, вярва на думите на служителя си, че лед индикаторите са били в изправност. Дори да спре да функционира, то минава в червен режим. Според камерата на автомобилните превозвачи, много от глобите се начисляват заради проблем с самата тол система, а не заради недоглеждане от водачите. Българските превозвачи не са престъпници и не следва да бъдат третирани по този начин на границата. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Първата офроуд линейка в България вече е факт. Тя ще бъде използвана за оказване на първа помощ в планините. Купена е със средства от кампанията Капачки за бъдеще. Днес се състоя 10-то издание на инициативата, а най-големият пункт беше на площад Батенберг в столицата. Мартин носи 6 турби с капачки и кенчета. Събирал ги е няколко месеца. Мотивираме да се чувствам вътрешно удовлетворен. Турбите предава на доброволците като Наталия, която изсипва капачките от бутилки в чували. Най-лесно установихме, че става режейки бутилката по този начин, защото най-бързо се изпразва. А на доброволците помагаха най-малките. Тези капачки ще се превърнат в пари и тези пари ще се купят кувьози. До момента са купени и дарени кувьози за 22 болници. Това, което успяхме да постигнем тук за последните 4 години и половина е да рециклираме над 700 000 кг пластмаса. Айде! С част от парите от рециклирана пластмаса беше закупена втора неонатална линейка. Тя е предназначена за Северна България. Тук има кислород. Тук има разни други неща, които имат за цел да помогнат на детето да живее. Само че те са много по-малки от тебе. Най-малките бебенца са такива.
Около половин килограм. Аз също бях една така. Друга от най-големите придобивки на кампанията е първата офроуд линейка у нас. В нея има всичко необходимо за оказване на първа помощ, включително и така нужният дефибрилатор. Десетата кампания на Капачки за бъдеще се проведе в 29 града, а желанието на организаторите е да заразяват с добро. Ако не сме добри, просто какъв ще е живота иначе? А навръх Цветница – призив за безвъзмездно кръводаряване. Кампанията е на Националния център по трансфузионна хематология и Българския червен кръст. Пунктовете за даряване на кръв са в цялата страна. По данни на БЧК у нас дарители са около 20 на всеки 1000 българи. Световната здравна организация определя, че бройката трябва да е двойно по-висока, за да стига за всички, които се нуждаят. Само в столицата всеки ден се приливат повече от 100 литра кръв. Аз съм си редовен кръводарител. Обикновено давам 2 пъти годишно. Това е възможност човек да се почувства, че все пак може би е помогнал на някой. В днешно време всеки говори за велики чудеса от храброст и така нататък. Това са малки неща, които може всеки човек да направи. Православният свят празнува Цветница. Днес имен ден имат всички българи с имена на цветя, дървета и билки. Това са повече от 359 000 души. Негово светейшество българският патриарх Неофит участва в празничната света литургия в катедралния храм Свети Александър Невски. Празнични служби и камбанен звън оповестиха влизането на Исус Христос в Йерусалим. От ранни зори хиляди вярващи посетиха храмовете и се помолиха за по-спокойни времена. Всички хора да са здрави, да спре войната. Мир, мир, мир да има. Това е най-важно. Някак си да устоиме на лошите неща, да се преодолеят. Все пак на всеки да остана малко ентусиазъм и да се държим така, че общо да преодолеем лошите неща. Хубави дни за напред. Да се свършат с тези лоши времена, които пристигнаха. Надявам се да ни спаси вярата. Чуха се и призиви да загърбим поне за малко лошото и да се огледаме в доброто. Хубави времена са, независимо, че сега са пандемии, войни и какво ли не още, но нека да са живи и здрави всички. Това е празника, да забравим в момента за всичко и това е. Времен, поне времен. Една седмица, айде, до Великден. По традиция всеки отнесе в дома си върбови клонки за здраве и благоденствие на семейството. Католиците посрещнаха Великден. В базиликата Свети Петър в Рим имаше мълчаливо бдение на свещи, последвано от великденска служба. Папа Франциско съди жестокостите на войната в Украйна и в обращението си каза «Христос воскресе» на украински. Папата присъстваше на литургията, но не я води. Той ходи трудно и това му пречи да изпълнява обичайната си роля в различни церемонии. Днес на площада във Ватикана водачът на католическата църква направи традиционното за големи празници обращение към града и света, с което благослови всички християни. Мракът на войната, нейната жестокост. Днес се молим за вас и с вас. Молим се, защото войната носи много страдание. Ние можем да ви дадем само нашите молитви и да ви кажем кураж. С вас сме. Можем да ви кажем и добрата новина, която празнуваме днес. Христос воскресе! Христос воскрес! Такива бяха новините в неделя. Благодарим, че ги научихте от нас. Сега по-нова. Как се прави ретрофит на стари коли, които излизат от гаража вече като електромобили? Довиждане!